много сладка и усмихната. Габи, ето я. Габи, идвам сега. Тръгнал ми е да целувам, да целуна и теб. И пускаме една реклама. Защо излезе? Еми, не знам. Здравейте, мили мои. А така? Това са ми шефове. Да, да, да. Давайте реклама, след това ще ми разказвам. Ядосваш ме, Танев. Падни за 10. Да. Сега. Габи, имахте такива. Я да те видя. Ей, ако направиш 10... Хайде, 5. Няма време за един. Браво, сушеф. Хайде, опрощавам ти последно. Ей! Габи, и аз моите ги наказвам. Аз съм сушефа. А там наказваха само вас, аз и наказвам сушефовете. Няма справедливост, казвам. Хората не разбраха, що паднах. Защо падна? Защото искаше да ми падне блузата. Затова и аз... Я казвам, остави, бъди естествено, остави нещата да се случват. Да. Така. Имаме си гостенка. Тишина. И само въпроси към Габи. Имаш ли усещането, че наистина си тръгна от кухнята на Ада? Да, още предишния ден, преди да си тръгна, още мислех, наистина имах някакво такова шесто чувство, че наистина ще си тръгна. Не знам защо, но... Явно просто не ме излага моето шесто чувство. Да. Ние не очаквахме, даже вчера си говорихме с теб, залагахме за други хора, още не. За мен не знам. Иго си мислиш, че Марко си тръгне, например. Ние въобще, но за 10 не си спомням, кой казахме на тези не сме допустили. Имах предчувствие. Всички си мислеха, че няма да си тръгна. Ми се струва, че не беше толкова грешна да си тръгна. Не беше. Някакъв сос обаче. Ема ти самата беше казал, че в състояние, когато има стрес, леко се разпиляваш. По принцип, да, но този път не знам какво стана аз. Толкова вечери минах и го правех супер добре този сос и изведнъж точно вчера не го правих добре. Ми понякога. Не се случва стана... се случва нещо да си готви и си го прави добре. Той ти казва, че трябва да е по-гъст и викаше, какво ще рече по-гъст? Да. Еми, аз вече не може да си припомним всъщност как стигна до това решение, шеф Ангелов. Добре, една секунда. Да, да. Кара пъти за 10. Още ли трябва да го разочирам, шеф? Ма сега не е момента да ме питаш, бе. Казах ви да си направите домашното и си пробват всички неща. Казах ли ви? Ще го редуцирам още. И като го редуцираш, какво ще стане? Вземи го и пасирай накрая. По-плътна текстура трябва да има това нещо. По-плътна? Да. Воднисто ти е в момента. Мене ме страх да не го направя супер плътно, шеф. Мене ме страх да не остана с празен ресторант. Пробай. Тази салата би ли се върнала в ресторанта? Малко е слегнала, шеф. Малко е слегнала? Малко е пълен мрак. Е, това е. Няма никакъв характер, няма никакъв вкус. Оправяме. 30 секунди. И салатата не ми е добре. Явно днеска не ми върви. Ето го Цезар, шеф. Опита ли го? Да, какво добави? Аншоа и горчица. По принцип, както си го прави винаги. Нещо явно бъркам, не знам какво. Лош ли е пак? И сушчица заслагвам. Не, не е лош пак. Но първи път, като ми го донесе, бях сигурен, че не си го пробва. Пробва ли салата първи път? Не. Защо? Не. И защото да брай. Да пробвам, защото искам да бързам. Какви си основните задължения тук? Да пробвам. И да готвя добре, и да издавам хубави неща. Много ли искам от тебе? Не, не искате много днес. Съжалявам, не искам. Погледни с какво темпо се движи само. Какво, шеф, не ви разбрах? Ти тотално не си ме разбрала. Ти още не ме разбираш. Грам. Виж как се движи само, бе. Виж как се движи. Динамика. Чува ли си за динамика? Да, шеф. Движите се като зомбита тука. Аз ли не съм добре? Кажи ми какво не е ред този сос. Сол, захар, оцет. Много е лут. Няма кориандър. Пак ли не е както трябва? Само не ми се прави на разочарована ти. Обясни какъв е проблема с този сос. Хайде да ме. Ей, така си като увисна с опол седиш сега вече. Ей, така готвиш днес. И много чушки слагате, знаете. Трябват ми гарнитурите за Уелингтона. Соса идва ли? Да, шеф. Сега, още малко. 2 минути. Как 2 минути, бе? Почвам да аранжирам чинията. Докъде си с соса? Пуснах първо за рибата, защото ви казах за рибата, не знах, че Уелингтона е готов. Това е студено. Знам, шеф, за рибата. Това е студено! Гишка, ела тука.
Вземи си го това с бръхското залева тук. Изчезе и повече не мога да гледам. Изчезе от тук! Беше тежка седмица. Може би най-тежката до тук. Ще става все по-трудно обаче. Света. Да, шеф. Кое е второто предложение на отбора ви тази вечер? Габи, шеф. Габи, ела отпред. Мартин, коя е вашата втора номинация? Нашата втора номинация е Марко, шеф. Мартин. Да, шеф. Заповядай, строя. Светла, връщи се в строя. Благодаря, шеф. Габриела. Да, шеф. Плаха си. Няма по-дразнаща гледка за мен от тромав млад човек. Младостта е толкова енергична, жива, драматична. Габи, много си ми сладка, но ти си тръгваш тази вечер. Добре, шеф. Свали курката. Страхотно момиче си. Искам да имаш повече енергия. Добре. И повече ентусиазъм. Ехо, горд съм с тебе. Научи много неща. Започна да изграждаш свой стил. Но трябва да вкараш повече енергия, окей? Добре. Да. Благодаря, свали си курката. Заповядайте, шеф. Всъщност. Габи. Да, шеф. Искам да я запазиш. Благодаря. Но това не е сувенир. Да, да, да. Това е обещание за това колко велик готвач ще станеш. Окей? Okay? Да, шеф. Благодаря ви много. Спе. На добър час. Довиждане. Чао. Гледаш се и казваш и докато се гледаш, аз дори не съм такъв човек, какъвто съм. Аз не съм бавна, направо това ме се сипа. Как те приспаха там сега? Какво направи? Не, просто се уморяш в един момент, като казва колко пъти е направила това, който може да прави. Аз една седмица го правя супер и накрая просто този ден не го правя както трябва. Има такива неща, има такива моменти, такива дни. Много, да. Какво те изненадва? Искаш нещо да питаш ти? Не, аз искам да питам после нещо за извън. Нея. Но тук да те питам друго. Ти омлет научи ли се да правиш? Виждам, това ви е едно от най-трудните неща. Да, бе, всички. Какво толкова се чудим с този омлет? Всички ви връщат омлетите. Това меню на едните от първите сервиси, които ние правихме. Аз направих омлет, но никой не го видя. Никой не го видя. Не ти показах. А вчера забелязахте ли Васко Найденов как Милия, колко беше притеснен? Искаше възможно колкото може под да няма претенции да не ги притеснява. Да, беше да, много сладък. Да. Не, аз не искам да ви бъдам. Само да не ви притеснявам нещо. Беше много мило. Това е най-хубав и най-тежък момент. Най-хубав и най-тежък. Най-хубавият момент беше, когато дойдоха нашите роднини. Да, това беше най-хубавият момент, който можеше в цялото предаване. А най-тежкият ми, нямам най-тежък. Не съм такъв човек. Не помня лошо. Аз помня само хуйте. Ти си светъл човек. Забелязах един момент ония ден аз, когато Светла спечели състезанието. Да. И когато всички те прегърнахте за това, че спечели за отбора, единствено Нина така с една... Хайде да си дойде, Нина. Това искам да поговорим за приятелството. Нина най-близък и скоро. Нина ми е направила много пъти впечатление, между другото, но аз никога не съм имала някакъв проблем с нея. Тя винаги се държава добре с мен. Браво, ето. Имало е конфликти, някой път прекалява, защото тя пали много бързо. И това наистина е много голяма нейна грешка за нейните години. Но иначе не е чак толкова лош човек. Аз нямам към никой лоши чувства. Душичка. Дори и всички казват, нали, че с Мариела няма да поддържат връзка и така нататък. Те няма да стават... Да. Мариела, ако ми звънна и ми каже, Габи, това и така, така и така, може ли ми помогаш и помога. Да, но ти звънна да се чуят. Истината и Божидар, като излезе, каза за теб, че ти си една наистина много чисто сърдечна, много позитивна. Да, да. Кой смятате за най-добри там от вас? От мъжете, от жените, как горе-долу би ги подредила ти първата тройка? Ами, първата тройка, мисля, че ще е Светла, Дани Спартак и Филип. Светла, смяташ, че... Добре, аз накрая ще се питам и финалиста, кой ще спечели, обаче ви предлагам да видим снощния дуел, защото искам и ти да коментираш това, което се случи. Светла, Мартин. Да, шеф. Готови ли сте за дуел? Да, шеф. Зад питанките на картата се крият 5 традиционни български гозби. Днес ще готвите 2 от тях.
Преди да почнете да готвите обаче, ще трябва да покажете знания на кулинарни будители и ловкост на кухненски хайдути. Скачайте в чували, това е млечен продукт. Прадумата за този продукт в славянските езици означава суров. Предполага се, че първите му видове са били доста кисели и солени. Светъл, слушам те. Сирене. Верен отговор. Растение от семейство картофови. Произходът му е от Централна и Южна Америка. Давай. Манго. Кво манго, бе? Домат, естествено. Сбързах. Многогодишно растение от род кучешко грозде. За бърбарите знаете повече. Къде носи пилето, бе, Марко? В ръка ли? Май да. Дисквалифициран си. Светла, какъв е отговор? Е картоф. Е картоф! Вид чифтокопитен бозайник. Според археолози, второто опитомено животно след кучето. Давай. Ком? В коя традиционна българска рецепта има конс? Крава. Еми не! Заек. Овце. Давай. Не се отказваш. Харесваш ли? Не, изпортяга. Светле, ти си. Коза. Ти си коза. Прасе. Айде, казвай. Прасе! Верен отговор. Това е зеленчук, познат от хилядолетия. Братовчет на лукът и чесън. Купър. Прас. Yes! Победител в първия кръг дуела на номинираните е Светла! Кавармата, пататник, южнотракийски сърми, зелник, боб, яхния. Ето и предимството, което Светла си спечели. Светле, сега трябва да избереш кое ястие ще готвиш ти и кое ястие ще готви твоя противник. Решавай. Не, за мен е кавармата, за Марто зелник. Готвим! Айде! Кой измисли, братле? Ще правя зелника с лапата и с праска. Много яйца, Слаш! Зеленините да не влязат в курите, да стане гледаво. Вие си ги и почва да ги печеш, защото няма време. Сега ще направя каварма омлет, каварма в прас и каварма с яйце. Мартин! Да, шеф. Да пробваме зелника. Добре, бе, защо никъде в България не сервират баници по този начин? Мартин, много е вкусно. Добре, шеф. Но няма вкус на зелник. Защото кисело мляко в зелник не се слага. Светла? Да, шеф. Вау! Ако така ми сервират кавърма някъде в България, ще съм горд, че съм българин. Поздравление и към двама ви по отношение на презентацията. Истината обаче, че не очаквах баница, очаквах зелник. Затова нямам съмнение. Победител в дуела на номинираните е Светла. Пусни оттам нещо. Така, загледахме се и се зачудихме. Това ли беше правилната оценка според теб? Ти си видяла отблизко нещата, знаеш как са приготвени. Да, това си беше правилната оценка. Въпреки, че Марто наистина доста се постара и даде всичко от себе си. Но той не знаеше какво е зелник. Той не знаеше какво е зелник. Той каза преди със зелен. Виж, че аз не знае какво е зелен. Да, нормално. Повечето хора мисля, че са зелен. Ние бяхме объркали по принцип. Аз знам, че може би от зеленилки, защото сме показвали, но да. На мен ми хареса как го направи, ти каза, че е много по-вкусен според мен този вариант, но не е оригиналния. Зелника си е си ромашко ядене. То си е тестото, корите да завиеш зеленя, какво ти. Но презентациите бяха хубави, двамата ми харесаха. Не знам като близо на кой изглеждаше по-ефектно, по-добре. И на двамата изглеждаше много красиво. Самата игра беше много хубава. Всички казахме, че това са... Нали... Играта беше много хубава, но ти казваш, че Марти има страшен хъс за победа. И когато Марти влезе... да, направо забравя. Много хубава преси това. Това забравя. Забравя, че иначе ти каза много свитна. Забравя, че в отбор забравя всичко. Той направо иска да спечели. Не. Обаче как да Аз съм виждал и други хора, които... Просто нещо друго се случва с него. Хубави чек и така. Ти кажи какво си виждал. Какво си виждал други хора? Аз виждал други хора, които имат прекалено желание за победа. Те в това желание ги блокира и те стават неадекватни. Да победи, ама как да победи? Но като, да победи? Като казваш, че избра, че е в отбор, кой беше най-неотборният играч, който не успяше, защото ние имаме мнение за един, но...
От жените? Жените, мъжете, казва и който ти ох, най-неотборния. Не знам, не мога да кажа, че има най-неотборния. Ние си мислим, че Иван, веднага, да, за да пестим време да ти кажем, защото това, което ние виждаме като зрители, ти ще кажеш така ли, той почти не говори с никой. Защо така? Не контактува, да, не видяхме емоции. При всички вас видяхме емоции. Когато дойдоха близките ви в други моменти, ти се разплакваше, другите смеехте се. При него някак си... Да, особен той човек много ли е, странен, какво е? Много е странен, ние не можахме през цялото време. Много симпатично момче, което готви добре. Защо така не успяхте да го приобщите? Мами... Той не иска. Той е просто наистина е самостоятелен. Интроверден. Но първите пъти, когато беше в нашия отбор, много добре се представи. Ние нямахме никакъв проблем. Да, когато дойде в женския отбор, беше с нас. Когато беше в женския отбор, наистина той се справяше най-добре тогава. Като да, че, говореше се с нас, най-добрата среда, питаше ни постоянно, давахме му съвети, той на нас също. Каза между другото на едни номинации, които трябваше да си направим, каза много хубави неща за мене. И, да. Не знам. Да. Просто добър човек, може би... А от жените има ли такъв да е човек, който трудно да се... Да, да не е отборен играч. Ние смятаме Нина, така и виждаме. От тук поне... Ема ето виждаш, че Габи ни казва нещо различно. Да, Нина, примерно, имало е сервис, помага на всички. Да. Обаче пък има друг сервис. И тотално. И край. И не помага. Не знам защо така правиш. А всеки си не да може да се чуши някакъв. Да. Ли съм на някаква отборност, да можеш да се... Може би в един момент... С нощи какво мислите? Как се справиха на VIP вечерята? Едните и другите. Ами, те се справиха по-добре, издадаха доста неща. Синият отбор доста за къса. Като че ли жените почват по-добре да се справят последните дел по програмата? Аз много се радвам. Абе, притеснително ли е, когато идват тези популярни хора? Много, наистина. Не, направо, не ви ли мотивира повече? Не ви ли става по-интересно, по-приятно? Ми, то хем ни мотивира и хем още повече почваме да се страхуваме. Да, защото са някакви хора, които ги виждаме само по телевизията и сега ги виждаме наживо и ние трябва да готвиме за тях и това направо е, не знам. Гипс. Да. Забърквате гипса гипс вътре. Ние преди всяка вечера сме си гипс. Габи, дадоха ти престилката с пожеланието да станеш прекрасен готвач. Аз ти го пожелавам от сърце. Знам, че имаш такива амбиции. Знам, че сериозно вървиш по този път. Да. Благодаря ти, че беше тук сега. Мили мой, обичате ли шоколад? Само черен. Така, след рекламата веднага ще разберете как може да постигнете идеалното тяло. Разкарай си черните клещави крака. Шоколад на плочки, от него точно ядеш и ставаш на плочки. Няколко пъти ми се е случило да слушам жени, без да знаят, че ги слушам как говорят за шоколад. Е, сега след малко ще видиш същото, но и влизаш в форма. Край, Таре, пусни си реклама.